Един човек пътува с кораб и корабокруширал от голяма буря. Единственият, който бил оцелял, бил самият той, като попаднал на самотен остров. Наложило се да се грижи изцяло за прехраната си и за подслона си. Построил си колиба с наличните материали и започнал някакси да се изхранва във времето. Минало се обаче време и той, излизайки навънка да си търси храна, забравил огъня. В този момент се разразил вятър, който пък изгорил това, което той бил направил. Когато се е върнал, изключително много се ядосал и започнал да се оплаква как не стига, че и корабокруширал, но и сега няма и къде да спи. И точно в този момент чул кораб, който приближава наоколо, и всъщност се оказал, че благодарение на големия дим, който се извил от пожара, корабът забелязал острова и дошъл да го спаси. Какъв е изводът от тази история? Изводът е, че колкото и неприятности да ни се случват, те не се появяват в живота, за да се получим от тях. Радостите са, за да се израдваме, а неприятностите или тежките моменти са, за да ни направят по-добри. Това е днешното вдъхновение. За повече истории ме последвай. Пожелавам ви приятен ден и до скоро!